Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днес ще ви покажем нашето пътуване към две общини – Суворово и Крушари. Изборът е 2019-та, нормален изборен ден. Спокойно беше, нямаше напрежение. Всичко протече нормално, без нито една жалба мисля в Общински избирателен център. Когато седнах на този стол, чувството беше, че ме чака голяма отговорност, много натовареност, обърканост. А направихме аудит, общината е долу-горе добро състояние. Гражданите ми е различни, като се почне от проблема за питови отпадъци, за работа, за тяхните си проблеми, да. Постоянно имаме срещи с хората, и по улици, имаме обратната връзка. То и аз се отнасям добре с тях. Моите родители искаха да бъда отговорен човек, да се държа на принципите, да устоявам и това е резултат. За мен хората, общината са всичко и аз ще дам всичко от себе си, за да може те да се чувстват по-добре, да живеят по-добре. Общо сме 9 населени места, 8 села с Суворово. Около 7200 кръста. През тези 6 месеца постоянно държим връзка с всички кметски наместници и кметове по населените места. Мисля, че съм запознат с проблемите, които ги имат. Основното е да се привлекат повече инвеститори. Имахме разговори с новия и стария персонал. Работим добре, мисля, разбираме се. Местният бизнес работи изключително добре. Сме осигурили за близо 1000 домакинства дълготрайни продукти. Също така раздадахме съвместно с бизнеса около 5000 празни маски. В момента работим по патронажни грижи за възрастни хора и лица с увреждания. Също така подготвяме проектно наемане на служители, които ще доставят хранителни продукти, лекарства, ще плащат сметките на хора, които се нуждаят, възрастни хора. И също така сме готови, чакаме да ни одобрят проект за топъл обяд. По от инфраструктурата ние не сме спряли. В момента предстои асфалтиране на 11 улици. Също така вчера подписахме и договор за закриване рекултивация на забитови отпадъци със сметището. Очаквам да подпишем до края на годината и нов договор. Основен ремонт, обзавеждане, бронирана детска градина Буратино. По инвестиционната програма също работим. Закупихме нов камион тип мултилифт и 8 контейнера за строителни отпадъци. Също така закупихме нови 10 коша за зелени отпадъци. Ще уведем разделното хвърляне на боклуци. Поръчали сме още около 10-15. За по-спокоен живот в града в момента започваме реализиране на поставяне на видеонаблюдение в цялата община. Във всяко населено място имаме читалище, което развива дейност. Нямаме населено място, което да не се развива читалищна дейност. Имаме един много голям фестивал, правим на 1 май празника на града, когато е вече 14 години, го правим на Стъгорски кладенец, 3500 участника на Мисамо, цяла България. Продължава 2 дена. Казвам се Светлана Илева, секретар съм на община Суворово и съм председател на местното читалище. Намираме се в Народно читалище Пробуда, град Суворово, което е създадено 1896 година. Това е част от етнографската ни сбирка. Постарали сме се в нея да представим автентични костюми от цялата страна, които носят спецификата на района, от който са. Опитали сме се също да представим едно от най-красивите неща в местната носия. Това са престилките. Типични престилки от Суворово. Местното население, живеещо тук, са основно тракийски преселници. Изключително богато бродирана, красива престилка. Една от най-красивите, мога да кажа, в страната. Не само за района. Като вид, по-старите модели носят в себе си едни древни символи. За съжаление, в голямата си част загубени като информация за нас. Но носят символите, може би, на женското начало, на запазването на рода. Ето тази престилка, казваща се 7 кръпки в втората. В нея тези символи предполагат, че
нали, символизират богинята майка, която е с квадратчето, ромчето в средата, е пълна. Изобразяват върху шевиците, показват, прием, че тя е заченала, че ще роди, че носи бъдещето в себе си, в живота. Храм Свето Възнесение Господне в град Суворово. Храмът е строен в периода 29-34 година. В период на световна икономическа криза суворовци строят църква и читалище тогава. Църквата е една от най-красивите в Варненска област и до ден днешен събира миряните под своя покрив, реновирана, възстановена в много добро състояние. В нашата община спорт е, смея да кажа, че е на много добро ниво. Имаме фестивален спортен комплекс Генерал Суворов. Също така имаме изградени два нови стадиона. Спортовете, които ги развиваме, са футбол, предучилищни деца, юноши и мъже. Също така добре ни развит и волейбола. И от 3 години мога да се похваля, че имаме нов спорт, художествена гимнастика. Печелим републикански златни медали. Джамията в град Суворово. Предполага се, че тя е построена преди повече от 450 години. Има предания, че е строил един известен османски архитект Селим, но най-вероятно това не е така. Говори се, че в джамията, в специално съндъче, е поставен косъм от брадата на Мохамед. Интересното на тази сграда, освен нейната дата на построяване и това, че е оцеляла до днес, е това, че на минарето на сградата, освен двата полумесеца, които са поставени, се вижда и кръст, който е поставен между тях. Легендата разказва, че минарето е падало няколко пъти, докато по средата между полумесеците не се поставя кръст. Най-вероятната причина обаче да има поставен такъв символ на този храм е това, че е имало човек, най-вероятно грък, който е подпомогнал построяването на този храм. Това е един символ, както казват хората в Суворово, и мусулмани, и християни. Бог е един, независимо как показваш своята вяра и своята почет към него. Един кмет трябва да отговаря на първо място уважение към хората, трудолюбие, дисциплина, търпимост към хората. Искам да благодаря на населението на нашата община на първо място здраве, за да бъдат търпеливи, да им благодаря, че спазват мерките, да сме отново заедно и заедно ще успеем. На новите кметове пожелавам здраве, уважават хората да са находчиви и да гледат смело към бъдещето. За моите чести отсъствие. Искам да благодаря на съпругата си за разбирането. На мен е здраве, смело напред. Суворово, това е моя град. България за мен е моята родина, това е моето място. Чувствам се като това е моя дом. Първоначално храма е направен като килийно училище, за да образова населението в село Николаевка. Инициатор за построяването на храма е един от най-големите патриоти и родолюбци в Варненска област, и не само Варненска област, в България въобще. Това е Чорбаджи Атанас Георгиев. Той е поканил учителя Константин Дъновски да обучава и да образова децата в село Николаевка, население.
Това е мраморният саркофаг на чубажът Анас Георгиев, починал през 1866 година. Неговия внук е Петър Дънов, учителят. Уникална е плочата за времето си. Бащата на Петър Дънов е бил първият учител в Николаевка и свещеник Константин Дъновски, който е бил предложен от православната църква да го канонизират в светец. Поради неразбирателство между Петър Дънов и Българската православна църква, това нещо не е направено да се канонизира Константин Дъновски. Казвам се Йохан Мустажеп, кмет съм от новия мандат. Аз съм бил два мандата председател на Общинския съвет, един мандат заместник кмет. Имам нужния натрупен опит и по-лесно беше. И мисля, че се справяме добре в екип с моите заместници. Предвид ситуацията сега, която сме изпаднали целия свят и нашата държава включително, ние сме предустановили приема на граждани. И излизаме навънка да ги посрещаме. Най-честият въпрос е безработицата е голяма, за работни места и помощи, които ние не сме спрели да ги правим. В момента храним от 15 марта, откакто сме на извънредно положение, 85 човека, стари, самотни, с наши средства, средствата на общинския бюджет. И сега от 27 април се включваме в програмата Топъл обяд, пак същите хора. И ще ги храним с помощта на държавата. Хората са дисциплинирани, разбират нещата и сега излезе и полската работа. Спазват се указанията, ние спазваме заповедите на здравния министър. Нещата вървят по план в една община, какво трябва да се работи, какво може да очакват хората от него. Аз съм кмет на всички, просто на всеки се опитваме колкото възможностите на общината. Помагаме, просто ние не делим хората. И моя екип сме на ненормално работно време, винаги сме на разположение на населението. Ние сме община, която до сега сме усвоявали доста проекти по европейските програми. Ние сме основно бенефициенти в селски райони. Но ние не спираме да работим. На територията на община Крушари имаме 150 км пътна мрежа, от които 90 са на държавни пътища, 60 са нашите. От тези 60 км, повече от 50%, някъде около 35 вече ще се случат, може и към 40 км, са рехабилитирани, но в асфалт е направено, остават другите 20-25 км някъде. В момента фирмата работи, правим един път. Днес дарихме една апаратура на неврологичното отделение, доктор Мартинов, началник на отделението. В един разговор вика, може да ни помогнете и ние решихме с решение на Общински съвет да закупим една такава апаратура, която мисля, че от порядъка на 20 000 лева струва и днес я дарихме. Ние сме земеделски район, имаме нужда от дъжд. Общината има 296 000 декара обработваема площ. Правихме тук среща, така организирахме с всички земеделски производители. Казахме, че сме отворени за работа. До сега в нашата практика, и като председател на Общинския съвет, и като Общин съвет, на нито един земеделец за нищо не сме отказали. Кой иска терен да купи за прокарване там нещо. Винаги сме били се отзовавали и сме им казали, че сме, ние сме на среща и сме готови да работим ръка за ръка с местния бизнес. И го правим. Значи селата са 19 населени места в територията на общината. Имаме 7 кмета населени места избрани, 7 кметски наместника. Имаме много малки села, където нямаме и кметски наместници. Съседното село, кмета отговаря за даденото село. Аз съм роден тук, аз съм на 15 км от едно село, Ефрейтор Бакалов се казва. Цялото население познавам. С постоянен адрес сме около 7000, но с настоящ адрес 4500 свободи населението на общината. Основно хората работят в земеделието.
и много малко животновътство. Нямаме медицински център, нямаме политика. Жителите на община Кошари се обслужват от личните, така наречените джипите лекари. Те са 4 на брой на територията на общината. Ние с каквото може и подпомагаме за материалната база тяхната. Общината се грижи за да имат добра материална база личните лекари. Имаме стадион, имаме футболен клуб. На територията на общината има 2 футболни клуба, за които общината заделя средства от бюджета. За година сме заделили 26 000 за 2 футболни клуба. Имаме изграден клубен басейн, закрит на община Крушари в училище. Преди няколко години го изградихме. Имаме обзаведен фитнес салон. Има спортна зала, има спортна игрища много към училище, което ние сме го направили. Намираме се във двора на средно училище Христо Смирнински, село Крушари. Тук се обучават 230 деца от всички населени места на община Крушари. Така че предоставяме възможност на младите хора да спортуват. Намираме се в двора на детската градина село Крушари. Тук се обучават 119 деца. Това е централната детска градина. Имаме 3 изнесени групи на територията на община Крушари в 3 отделни села. Изкуството основно в читалищата се развива културната дейност. Преди години имахме младежки танцов състав, който прославяше общината на международни фестивали. Даже на един фестивал и аз като председател на Общинския съвет бях поканен. В Турция, в град Тризе бяхме. Родители, те са селени хора, баща ми вече, Бог да го прости, почина, майка ми жива. Учили са ми винаги на труд, на честност, да съм добър човек. Аз съм семейен с едно дете, съпругата ми винаги проявявала разбиране, политиката, аз съм от 13 години вече. Нали, ние лишаваме и семействата от нашето присъствие много пъти. Да и благодаря за търпението, благодаря ми и родината. Бързо да се отървем от тази пандемия без щети, да бъдат живи и здрави. Община Крушари е много богата на културни и исторически места. Тук на територията на общината се намира една местност, която се казва Залдапа. Той е римски град от преди 1500 години. В момента се извършват от няколко години археологически разкопки на територията на Залдапа. Казвам се Димитър Костадинов, заместник кмет съм в община Крушари. Намираме се в землището на село Добрин, община Крушари. Но това е крепостта Залдапа, една ранно-християнска базилика, датирана от археолозите късен 4-5 век. Това е изградено по проект Трансграничен съюз – сянката на историята. През нашата община минава поречието на суха река. Има скални манастири, има пещери, има какво да се гледа. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим следващата събота по същото време.